Добър вечер на зрителите на Българската национална телевизия, слушателите на Българското национално радио, програма Христо Ботев и на вас, скъпи гости, тук в зала 6 на НДК. Моля ви, още веднъж аплодисменти за хор Ваня Монева, които откриха тържествената церемония Будител 2019 с Лисни се горо. Благодаря ви от сърце, приятели, съмишленици, партньори, будители от изминали години, за това, че споделяме днес заедно празника на народните будители. Но най-важните хора тази вечер, най-важните присъстващи тук в зала 6 на НДК, са будителите на 2019 година. Това е техния празник, тяхната среща. Това е начинът, по който честваме факта, че и днес има съвременни будители, които палят свещ, вместо да проклинат тъмнината, които са промяната, която искат да видят в света, които правят и създават добро за много хора днес, за да има много повече добро утре. Нека да ги аплодираме. В следващите минути ще ги видите всички тук, пред нас. До края на днешната вечер ще разберете за кого са гласували най-много в платформата на bnr.bg, към кого ще отидат специалните награди, но е много важно да се знае, че всички тези 10 начинания, тези 10 проекта са будители на 2019 година. Честа да водим церемонията отново за четвърта поредна година. Имаме ние с Андрей Захариев, обичано лице от Българската национална телевизия, предаванията История БГ, Библиотеката и Джинс. И разбира се, Ива Дойчинова, която е до мен, създателката, създателя на кампанията. И тук, казвайки това, позволете ми да кажа нещо съвсем лично и наистина не е разиграно и дори не съм го репетирал. Както тя каза, за четвърта година имам честа, удоволствието и с повода да се вълнувам, че съм до нея по време на това събитие. И освен, че тя, разбира се, е една прекрасна жена и един чудесен човек, аз се вълнувам от това, че това събитие ми дава възможност да бъда част от нещо и да бъда съпричастен с нещо, което наистина намирам за стойностно и за значимо. Благодаря ти, Ива. Благодаря на всички. Ето, че отново е 1 ноември, деня на будителите, и отново дойде времето, за да обявим кои 10 начинания и кои личности бяха посочени, избрани като будителските на 2019 година. Разбира се, и този път нашето авторитетно жури се изправи пред нелеката задача да избира, да отсъжда и в крайна сметка да отсее финалистите. Няма как, така и винаги знаете. Тази вечер ние ще ви запознаем с каузите на всички тези хора, за които Ива съвсем правилно, разбира се, отбеляза, че са еднакво достойни. Но преди това позволете ми, моля, да представя именно членовете на нашето жури. Професор Огнян Герджиков. Доктор Милен Врабевски, основател и председател на фондация Българска памет. Журналистът Елеонора Гаджева. Снежана Йовева Димитрова, директор на Държавния културен институт. Професор доктор Пламен Павлов, историк, но не съм сигурен дали го виждам сред нас. Той е във Велико Търново. Дистанционно с нас. Добрина Чешмеджиева, журналист и водеща на предаването Референдум по националната телевизия, мой любим колега. Кирил Калев, директор на програма Христо Ботев. И разбира се, още веднъж Ива Дойчинова, моля, аплодисменти за нея. Идеолог и двигател на тази кампания Будител на година. И представител, разбира се, на инициатора програма Христо Ботев на Българското национално радио. Която днес има своя празник в Деня на народните будители. За мен огромно щастие, че в тази компания, в тази общност на будители в момента, можем да пристъпим към представянето на 10-те будителски начинания. Но нека първо да представим решенията на журито, които, уверявам ви, нито една година не са лесни. Имаме много дискусии и за щастие много предложения. Но за да изберем 10-те, имаме и своите критерии. Моля сега, за да ги представят на сцената представителите на журито, Добрина Чешмеджиева, водещ български журналист, водещ на предаването Референдум, доктор Милен Врабевски, председател на журито. Заповядайте. Добър вечер и честит празник на всички. Наистина вълнението е голямо.
първо да споделя с вас, че съм радостна да работя в обществената медия, която днес ще намери място в ефира си за тази церемония. Извън професионалното и в личен план, за мен е голяма привилегия да бъда част от журито на Будител на годината, да бъда тук на една сцена с доктор Врабевски, защото това са хора, от които всеки от нас може само да научи и да се вдъхнови. Благодарение на тази церемония, на обсъжданията на журито, аз срещнах и се почувствах близка с много стойностни и много истински хора. Благодарение на церемонията имам възможност и да ги видя лично и това са срещи, които много вълнуват. Не знам дали другите членове на журито ще споделят същото, но това, което е много хубаво, е, че всяка година е все по-сложно, защото имаме все повече примери, завладяващи примери на хора, които имат своя кауза и своя мисия. Те стават все повече хора участват в гласуванията, освен нас, журито. Така че това е радостното, защото показва, че от церемонията и от тази мисия има смисъл. Но това, което ми прави впечатление, че винаги остава едно и също, е, че всички тези хора, от доктор Врабевски, през всички, които са тук в залата и се радвам, че отново са с нас и тези, които ще награждаваме тази вечер, винаги са хора, които са много скромни и никога, когато са вършили своето дело, не са мислили за това, че един ден някой ще им се обади и ще им каже: много-много хора забелязаха това, което направихте. Това прави тези хора изключително ценни за нас като общество, за нас като хора, които имат възможността да бъдат заедно с тях тази вечер. Благодаря ви за тази възможност. Добър вечер на всички и честит празник. В качеството си на председател на журито и на основен спомоществовател на това, което се случва, държа първо да ви споделя, че изключително се гордея, че съм заедно с вас тази вечер. По една проста причина. Тук има много хора, с които работим вече 12-13 години заедно. От моите приятели от югозападните Родопи, тук са Рахим, Гюлка, Хатидже, Наско, Фанка и така нататък. През цялото жури почти, с което имахме една много сериозна работа, но, скъпи колеги, държа да подчертая, че много се гордея с вас, защото с вас правим екип, който е пример за подражание. И до всички будители, които всъщност минаха през сърцата и душите ни, докато стигнем до тази вечер тук. Добрина беше права, ние изживявахме заедно с тях каузите и отдадеността им, енергията, която са способни да транслират по посока хората около тях и тази тяхна вярност на идеята, че никой разумен човек не чака благодарност за това, че е извисен. За това, че успява да бъде добрия пример. Тази дефиниция не е търсена от тези хора, нито от хората, с които работя от толкова време, нито от журито, нито от самите будители. И в това всъщност се събира цялата красота на случващото се и е достойна алтернатива на демонстрираното в общественият процес на развитие и медийно експониран негативизъм и скептицизъм. Доброто начало е това, което ни прави хора. Случайно родени хора няма на този свят. Всички сме родени с мисията да живеем за другите хора. И тук са живите доказателства, че това се изпълнява. Те са и доказателства, че по този път, по който сме тръгнали, се върви само в една посока. Към обществен прогрес. Благодаря на Ива за тази инициатива, на цялото жури още веднъж и най-вече на съвременните будители, които са изключителен мотивиращ фактор за цяло едно младо поколение. Колеги, след години ще видите резултатите. Желая ви на добър час и честит празник още веднъж. Уважаеми госпожи и господа, тази вечер един от номинираните, простете, съгласно избора на слушателите на Българското национално радио, ще получи като награда статуетката Аз, Буки, Веди, Знание на скулптура Александър Пройнов.
Сега нека видим кои са първите три будителски начинания и кои са хората заслужили със своя труд и с дръзновението си да се откроят през 2019 година и да попаднат в зора и на журито като будители. Първата денонощна библиотека в студентския град, Study Hub. Младият лекар Шип Панев, участващ в няколко кампании за безплатна профилактика, и Никола Рахнев, основател на Гората БГ. Та, нека видим повече за първите три проекта и за хората. Разбира се, определени от журито като достойни за званието будители на 2019 година. Аз имам смели мечти за студентски град като цяло и Study Hub е една крачка към промяната на студентски град, защото на мен ми е писнало да чувам как младите хора нищо не вършат, как студентски град за нищо не става, как най-добрите хора излезат само навън и така нататък. И някакси се стремя студентски град вече да не се асоциира с нещо толкова негативно. Втората идея за денонощна библиотека в студентски град беше плод на гениалното въображение на Марти Цвети. Изключително развълнуван съм, беше много невероятно как преди близо две години просто ми звъннаха една вечер и ми казаха: абе, знаеш, в студентски няма библиотека, която работи вечер, айде си направим такава. И това беше много дълъг път, наистина, изпълнен с много препятствия, с адски много сблъсъци между нас. Все пак сме 5 човека, различни идеи, знаете как е. И беше много интересен път, през който ние научихме адски много неща за това как ние можем да вкараме нашата идея в реалност и как можем да помогнем ние на студентите да имат място, в което те да могат да учат. Допитахме се до страшно много хора, питахме студентите дали искат да имат такова място, направихме анкета, имахме над 1000 отговора, като над 80% казаха, че имат нужда от такова място и то да работи 24/7, защото липсва. Също така се допитахме и до много социални предприемачи, много хора, които вече са минали по този път, защото ние знаем, че сме все още студенти и не знаем всичко. И до голяма степен те ни дадаха основата. А също така има много инициативи, които ние направихме по пътя по време на проекта, в които бяха включени студенти. Като например всичките рисунки, които после ще видите в мястото, са направени от студенти. Това беше една инициатива, в която извикахме всеки един студент, който има желание да дойде да остави своя отпечатък в Study Hub, както и всички книги, които са по рафтовете, са дарени от студенти. Study Hub в близките 5 години ще се умножи като места, но той ще се увеличи като капацитет на услуги, които предлага. Защото, както ти казах, няма книжарница, нямаш достъп до нормална информация какво ти трябва за един университет, къде попадаш въобще. И вместо да търсиш някой приятел, който е трети-четвърти курс, по-добре да намериш систематизирана информация какво ти трябва. Към това се целим, да помогнем на самите студенти. За мен да съм лекар е сбъдната мечта. Мечта, която все още изживявам и едно предизвикателство, което няма край. Шип успява да влага сърцето си в това, което прави, и хората го усещат и го заобичват. Всичко започна, когато бях много малък и загубих баща си. Тогава някак си подсъзнателно реших, че искам да стана лекар, за да помагам на хората и да не се налага на други деца на моята възраст да страдат за такава загуба. Всичко започна през 2016 година. Обект на тези прегледи бяха възрастни хора, които нямат достъп до болнично лечение, до лекари изобщо. Това ми се стори една отлична възможност, като един бъдещ лекар, да видя пациенти, които не са били преглеждани от друг лекар, нямат диагноза, как се работи на полеви условия един вид,
А и от друга страна го чувствах като свой дълг, като свое призвание, тъй като всеки лекар става такъв с идеята да помага на другите. По време на тези прегледи ние подсвикахме един фурор, всички говореха за тях, идват младите хора от София да ни преглеждат. Иши беше човека, който, мисля, че в 6 села, беше човека, който приемаше хората, идвайки на преглед. Запознаваше се с тях, говореше им, успокояваше ги и ги насочваше към съответния специалист, към който трябва да отидат. Преди 7 години, съвместно с доцент Шивачев, двамата решихме, че е удачно да обявим едни безплатни профилактични прегледи за София, които ги стартирахме всяка последна събота на месеца. Още на първото обявяване на тези безплатни профилактични прегледи, тогава започнахме само в три специалности. Детска хирургия, детска ортопедия и травматология и оториноларингология. Се записаха 120 деца. За 3 месеца това, което ми направи впечатление, че много деца от провинцията започнаха да посещават тези прегледи в събота. Решихме, че удачно да сформираме по-голям екип и решихме да почнем да посещаваме голямите градове в България. В програмата Детско здраве Пирогов реших да се включа, тъй като исках да продължа това участие в профилактични прегледи. В тях виждам огромен смисъл. Целта ми на тази програма, дори инициативата, която направихме, да събудим обществото, че това трябва да се случва. Това е истината, в крайна сметка. Ние по този начин помагаме на нашите си деца, защото като лекари сме и пациенти, ние сме и от обратната страна, ние не можем да се разглеждаме само като лекари. Много хубавото на тази програма е, че всеки един от тези колеги, които участват в нея, го приема като кауза, изцяло, от сърце. Тя е абсолютно безплатна. Към този екип от много добри специалисти във всяка една от областите успяха да се включат и млади хора, като доктор Шиб. Веднъж трупат опит, веднъж се създават името на такива лекари и трупат опит и в създаването на кауза, което е по-силното. Името ми означава показващ верния път и произхожда, поне така смятам, от арабското шлайб. Просто правя това, което смятам, че е редно и което смятам за правилно. Всеки има свой път. Аз мисля, че това е молитва. И имаме една голяма любов и страст, и това е засаждането на нови гори и дървета за България. За мен той е невероятен вдъхновител, който успява да канализира желанието на много хора да допринесат с малко, но той прави наистина невъзможното възможно. От 2011 година възникна идеята. 2013 година гората БГ като инициатива направи първото си масово засаждане с участието на няколко стотин души близо до София. И от тогава вече събитията са неизброимо много, действията са много, каузите са много. Мисля, че направихме още едно малко чудо, когато засадихме тези 3300 дървета на Апокорско. Това са наистина над 100 000 души в социалните мрежи, десетки хиляди, може би към 50 000 човека, които са участвали реално в наши събития по засаждане. Разбира се, най-много съм благодарен на едни 10-15 души, с които правим тази инициатива възможна. Да видиш гората, която си засадил, да видиш дърветата, които са покарали, дърветата, които са израснали с педия, две или може би дори пет, носи едно невероятно удовлетворение. Напомня ти за онези дълбоки лесове в Балкана, когато видиш вековните дървета с техните стволове, които не могат да бъдат обхванати от един човек сам или дори от двама сам. Напомня за тези величествени лесове и те изпълва с благодарност обещанието, че това някога ще стане една такава дълбока гора, една разкошна, богата гора, която има собствен живот.
Има много мили и много топли истории, свързани с гората. За мен е прекрасно, че гората е не само кауза, не само възможност да допринеса за света, в който живеем, не само нещо, с което сме засадили 625 000 дървета, а тя е възможност за приятелства, възможност за контакти, възможност за, за топлина в сърцето и неща, които няма как да срещнеш и да изпиташ другите. Запознал съм се с много добри хора, хора, които правят всякакви добри, не само свързани с дърветата и с горите. Бих разказал за 80 000 дървета, които дарихме пролетта на пчелари и те засадиха за своите пчелини и радостта, която те изпитваха, че някой се е сетил за тях и ги е подкрепил и че им помага. Бих разказал за множество хора, които са ни се обаждали за да спасим едно единствено дърво или да подкрепим някакво тяхно действие в посока опазване на природата или нещо зелено. Дори най-малкото орехче изникнало някъде, което някой ни се е обадил и е казал, трябва да направим тук нещо, но не искаме да го унищожим. Вземете го, отгледайте го, засадете го. Това бяха първите три будителски проекта, които представихме пред вас. Сега моля от членовете на журито Снежана Йовева Димитрова, директор на Държавния културен институт, да излезе, за да връчи наградите и представители на трите проекта също, за да ги получат. Стади Хаб, Шиип и Никола Рахнев. Заповядайте. Не е по-така. Добър вечер, скъпи гости. Винаги на този ден човек по особен начин се вълнува. А особено и когато си съпричастен към една много благородна кауза, за която благодаря на доктор Рабевски, че ме интегрира като член на журито. Респектирана съм от тези млади и устремени хора. Във визитката една дума се открои, която ги свързва. И това е съживяването към новото знание, което интегрират в делата си студентите в студентски град, в тази денонощна библиотека. Да се съживим към здравето, което е необходимо да се случи в районите там, където имат нужда. И разбира се, да се събудим така, че да правим по-възможно засаждане на повече дървета и да подобряваме екосистемата. Още веднъж честито и успех! Разбира се, заповядайте. Всеки един от будителите може да каже няколко думи. Аз ще го пазя, така го държа. Стади Хаб, Мартина. Благодаря на всички. За мен е важно, че всички ние сме тук днес и всеки номиниран е направил нещо за общността си, за целта, която преследва. Така че няма победител в цялото предизвикателство и всички ние правим това, което смятаме за важно. Честит празник на всички. За мен будителите са хора, които се появяват в най-трудните времена. Те не само виждат какъв е най-големия проблем на обществото, но и показват път за решението му. Те имат стремеж, който е отвъд тяхното собствено личностно развитие. Ето виждате хората, които са заедно с мен на тази сцена. Всички знаят, че има проблем с това, че в студентски град няма денонощна библиотека. Дори аз самият като студент съм го виждал това. Но ето ги хората, които са намерили решение на това студенти, нещо. Студенти, при това студенти. Точно. Да, студенти. Те също са будители, всички студенти. Те трябва да показват начина, по който трябва да се случват нещата, новото, прогресивното. Същото важи и за засаждането на дърветата. Всички знаем, че в София се диша мръсен въздух. Всички знаят, че има проблем с обезлесяването в цяла България. Но никой не прави нищо, докато не се появява гората БГ. Те акумулират и събират желанието и стремежа на хората, които мислят по същия начин и се случва така, че да се засаждат нови гори.
Това е просто нещо уникално и адмирации за всички хора, номинирани в тази програма. Добър вечер на всички в залата, добър вечер и на всички зрители и слушатели. Разбира се, честит празник, това е първото, което искам да кажа. Искам да използвам тези 30-40 секунди, които имам, за две неща. Едното, разбира се, е да благодаря на всички стотици хиляди хора, които направиха нашата инициатива възможна, и на всички хора в България, които по един или друг начин правят нещо добро. На всички хора в България, които не чакат готови решения, а действат, защото аз наистина вярвам, че всички ние правим света, в който живеем, и всички ние сме промяната, която искаме и можем да направим света по-добър, по-красив. И второто нещо, за което искам да използвам останалите ми секунди, е да апелирам към всички хора, които ни чуват, които ни гледат, които са тук. Правете колкото можете повече добро, по колкото можете повече възможни начини. Няма голямо и няма и малко добро. Усмихнете се на непознат, помогнете на възрастен човек, разбира се, засадете дърво или растение. Направете каквото можете, за да може света ни да е по-добър и по-красив. Благодаря ви. Никола, а това дърво... Много се извинявам. Аз продължавам да го хранявам. Да. И един специален подарък имаме. Ние сме специалисти в дърветата, разбира се. Този специален подарък е един много красив чинар, който е типично българско дълговечно дърво. Подарявам го на организаторите. Пожелавам им да го засадят и да расте като добрините, които те ще покажат на света. Някъде в двора на Българското национално радио го виждам. Помислете си къде. Продължаваме с следващите три будителски проекта. Пламен Иванчев, който се опитва истински да съживи село Карайсен, там където е прекарвал детството си. Русица Златева, която отиде от прекрасната професия, която имаше тук, да учи дечицата в най-голямото училище в квартал Столипиново, Пловдив. И капачки за бъдеще, които превръщат капачките в ковьоси. Вижте ги. От любов към селото. Истина, имам една много вътрешна, неконтролируема любов към място, което съм израснал и което ми е пред очите, дори когато не съм тук. И от любов към хората. Харесвам ги и ги обичам. Започвах да обръщам внимание на училището около 2017 година, когато се разходих из двора и видях каква картинка и колко много истории има в него. И тогава исках отново да влезна в сградата, като дете съм влизал. И тогава влезнах в физкултурния салон. И тогава вече ми дойде идеята, че ако се ремонтира, какво ли би станало? Дали биха идвали хора? Дали ще привлича младите? Запалиме с това, че като огънче, като двигател, раздвижи статуквото в това село. Другата магична сграда в селото е читалището. И читалищата сцена е доста внушителна като размери за едно село. И реших да даря, да откупя една театрална постановка от Плевенския драматично-куклен театър. Дойдоха актьорите, дойдоха и беше голямо събитие. Театър на село не е имало, не знам, със сигурност 15 години, може би много повече. Вътрешна необходимост е Пламен да направи нещо за това село. Може би той се чувства много по-свързан с селото. Така както се изкарва от детството тук и има много добри спомени.
Как може да се съживи едно село? Ако има културен живот, ако има спортни мероприятия, ако се направи туристическа пътека, която да привлича младите. Все още го вярвам, че когато се завърти това колело, защото в началото нямаше колело, а сега малко или много е завъртяно, че тогава хората ще повярват и ще се включат. И искрено се надявам възрастни и млади да се включат в това. Това е нашето село. Много важно как живеем днес, за да знаем как ще живеем утре. Животът е прекрасен, когато човек е щастлив и има какво да даде на околните. Завършила съм УНСС, специалност икономика и организация на търговията. Работила съм в областта на промишлените стоки, търговец. В течение на времето станах търговски директор, дилър на нови автомобили, менеджер до 2015 година. И тогава чух по телевизията от Заедно в час. Говориха за това, че те набират хора, които искат да работят в училища, в които няма желаещи. Да бъдат учители на деца в неравностойно положение. Когато чух тази реклама, реших да опитам. Математика най-обичам. Каква професия искаш да имаш? Учител. Учител? Да. По какво? Математика. Освен този град с геометричните фигури, тя прави лятна академия за деца. В тази лятна академия родителите споделят за своите професии. Роси Златева ги води извън училището, да виждат различни професии и всъщност да виждат как нещата се случват на практика. Тя награждава най-добре проявилите се през седмицата. Когато бях одобрена от Заедно в час, аз записах магистратура учител по математика в Пловдивския университет, за да мога да преподавам наравно с моите колеги. След завършване на програмата, тя е 2 години, аз имам право да избера да бъда учител във всяко едно училище в страната. Но реших да остана тук, защото се чувствам необходима, обичана от децата и виждам тяхния напредък. А виждам резултатите от своята работа. Бебите да станем, да сме много известни като тях. Най-много. Това моята мечта е такава. Ние да знаем. Аз мисля да остана тук. Моите деца, съм убедена, които сега им преподавам, че ще завършат поне 10-ти клас. Около 3-4 деца виждам, че ще завършат и 12-ти клас и ще се реализират. Ще намерят своята работа, която най-много да им допада, да бъдат щастливи, отивайки на работа, така както съм и аз щастлива, отивайки в Столипиново. Специфичното е, че капачката е нещо малко, нещо много простичко, което ти изпиваш, нали, някаква напитка, взимаш капачката, смачкаш бутилката, хвърляш в жълтия контейнер разложително, взимаш капачката, се слагаш в джоба, ти вече участваш, ти се чувстваш част от нещо по-голямо, ти си съпричастен, ти вече помагаш. Просто е просто. И това е едно от нещата. Света, да, той се променя от големи хора, които правят големи неща, но много по-устойчиво се променя от множество обикновени хора, като нас, като вас, които правят малки, но смислени неща всеки ден.
Когато започнахме правим кампанията, ние не знаехме за проблемите с ковиозите. С течение на времето болница по болница ние разбирахме колко е зле положението и така в един момент сменихме ковиоз на 42 години. Днес имаме със сигурност над 1 милион от българските жители събират пластмасови капачки. За нас при изграждането на мрежата беше изключително важно да имаме сигурност при извозването, т.е. хората, които събират капачки да не изпаднат в ситуация, аз ги събрах сега какво да ги правя. За първата кампания ние събрахме 26 кг, което беше изключително малко, но всъщност за седмица и половина, която разбрах, че ще съществува такава кампания, за това се и включихме. За тези две години и половина имаме предадени 6 тона капачки. Това не е кампания, която просто събира пластмасови капачки. Тя учи хората на промяна, как да бъдем по-добри, как да бъдем по-отговорни към средата си. Различни, многопластова е кампанията. Идеята ни е до края на годината да подменим всички най-стари ковиози, така че от началото на 2020 година да няма нито една болница в България, в която най-новия ковиоз да бъде от миналия век, да бъде от преди 2000-та година. И благодарение на всички хора, които ни подкрепят, смятаме, че ще успеем. Заслужени номинации действително за люде, изпълнили сърцато и с достоинство в своите дела. Сега ще помоля на сцената да заповядат тези наши будители, които представихме, както и госпожа Елеонора Гаджева, журналист, автор, издател и представител на журито, разбира се, за да им връчи техните почетни грамоти. Моля, заповядайте. Заповядайте, това е Роси Златева, Мартина Юрданова, Пламен Иванчев. Видяхте техните начинания, както беше да казва Андрей. Добър вечер на всички, честит празник. Искам да ви кажа, че през последните 5 години за мен 1 ноември е един още по-специален ден, защото винаги съм тук в залата заедно с вас, с всички тези хора. Искам да благодаря първо на Ива за това, че продължава да вярва в моята оценка като част от журито и ме кани вече за пета поредна година да съм част от тази кампания. Да благодаря на доктор Врабевски, който продължава да подкрепя кампанията и благодарение на който тази кампания отново е факт. И на двете национални медии, които правят така, че тази кампания и всички вие да стигнете до повече хора и повече хора да разберат за доброто, което наистина съществува тук днес и надявам се и в бъдеще. А благодаря и на останалите членове на журито, с които всяка година споделяме отговорността за това да избереме 10-те най-достойни да бъдат будители на годината за всяка отделна година, но те са много повече, защото всеки будител по някакъв начин грее и огрява около себе си, създава и прави така, че да има много повече красота, доброта и много повече усмивки в не много цветните и слънчеви дни, в които живеем, но това, надявам се, ще се промени и то вече се променя. Благодаря ви още веднъж. Както преди малко Никола Рахнев дефинира 30-40 секунди за всеки. Така че можете да споделите нещо в нощта на будителите от себе си. Микрофона. Добре. Мартина Юрданова, капачки. Здравейте, аз съм основател на Капачки за бъдеще, заедно с Лазар Радков. За мен е изключителна чест днес да съм тук. Не го казвам от мое име, казвам го от всички стотици хиляди хора, които повярваха в каузата. И благодарение на които до края на годината няма да има ковиоз от миналата година в малките общински болници в България, което е по-важно. И смятам, че нещо малко като капачката, което всеки от нас може да прави, да събира, да прибира в джоба и веднага да бъде в играта, да помага, може да... И не само, че смятам и че сме го доказали ние от кампанията,
да променя хората, да научи хората да доброволстват, да бъдат активни, да се опитват да променят средата си, а не да стоят и да чакат. Какво означава това? Когато излезем от вкъщи и не ни хареса площадката пред блока, да бъдем активни, да съберем хората от блока и да променим това. Когато нещо не ни хареса в детската градина на децата ни, по същия начин ние да бъдем по-активни и да провокираме другите родители ситуацията да се подобри. Това се отнася във всяко едно място, където ние се намираме, нашата среда, нашето ежедневие. И всичко зависи от нас да бъдем по-добри, да доброволстваме, да даваме пример, да учим децата си да бъдат по-добри и да помагаме на бъдещето си и на нашите граждани, на нашите приятели. Благодаря много. За мен да бъда учител е призвание, предизвикателство и мисия. Щастлива съм, когато влизам в класната стая и тя е пълна и учениците с удоволствие учат математика. Изключително съм радостна, че имам удоволствието да бъда една от 10-те номинирани за будител на годината и да бъда сред тези прекрасни млади хора, които са бъдещето на България. Благодаря ви. Здравейте, честит празник и от мен. Не искам да се повтарям, но ще се повторя. Благодаря на Българско национално радио, на журито и на хората, които стоят зад тази кампания. Обществото има нужда от вас. Благодаря и на хората, които са ме подкрепали по някакъв начин и са ми помагали в инициативите за Карайсен. И се надявам това да продължи, да се разшири дейността. Общо взето, това е. Благодаря. За мен е наистина удоволствие, госпожи и господа, да обявя имената на последните 4 будители за 2019 година. А те са академик Пламен Карталов, директор на Софийската опера и балет. Нургюл Салимова, водач в световната ранглиста по шахмат до 16 годишна възраст. Доктор Русица Тропчева, микробиолог. И Илияна Стоилова и Йоан Колев за екологичното предизвикателство Wind to Win. Ако ние чакаме някой друг да ни свърши работа и да ни буди, никой няма да се събудим. Затова този опиум на самооблащаване и на постигнати резултати в миналото, те са вредни. Затова ние трябва да се стремим винаги към онова съвършенство, което да може да създава нови лица за нашето общество, нови лица на нашата култура, нови лица на нашата политика, нови лица на онова лидерство, което е важно днес всички да разберат, че се върви в една посока напред. Пламен Карталов е ярко явление в българския културен живот. Това е нещо, което без никакво съмнение е възприето от огромно количество зрители и хора, образовани в нашата страна. Той направи нещо, което е почти невъзможно. Едно елитарно, сравнително елитарно изкуство, каквото е оперното изкуство, което за мнозина стои някъде в пространството на някакъв пиедестал, той успя да го приближи до хората, успя да го превърне в популярно и обичано изкуство, успя да зарази огромно количество хора, включително и най-младите. Но ето на тази дързост да се направят заглавия, които никога не са били в репертуара на операта последните 30, 40, 50 години или въобще не са били, ми даде кураж, смелост и воля да направим Пръста на Нибелунга за първи път в България, но внимание, само с български оперни артисти.
когато аз, например, чух, че той е правил Набуко пред храма Александър Невски, каза, чудесно, това е едно ново явление. Когато тази година чувам, че Софийската опера е отишла на Белоградчиските скали, ама това е някакво чудо, или са отишли пещерата, Магурата, с Вагнер. Ето това е наистина човек, който с фантазията си, значи той е наистина един будител на нови идеи. Започнах да играя шах, като бях на 4 годишна възраст. Моя баща и моя дядо ме научиха как се подреждат фигурите. Аз се запалих, тъй като става ми интересно. След което участвах на първия си турнир, който го спечелих и така се запалих. Като състезател Нургюл е безкомпромисна на дъската. Всеотдайна като подготовка. Много задълбочена, концентрирана. И състезател, на когото треньора може винаги да се довери. Ами, на мен ми стана интересно, като започнах да печеля. Но сега, мисля, че шаха ми дава възможност да обиколя света, да посетя много държави и да се срещам с наистина много умни, амбициозни и успели хора. Това, че тази година 9 месеца е номер едно в световната ранглиста за девойки до 16 години, не е първи случай в нейната, да кажем, шахматна кариера. Впечатляващо е, защото конкуренцията е невероятна. Това са индийки, китайки, рускини. Невероятно е, че толкова дълго време успява да бъде на първо място. Тя постигна много през тази година. Утвърдена беше за гросмайстор за жени, за международен майстор за мъже. Стана европейска шампионка с отбора на България до 18 години. Аз мисля, че да, шахът трябва да се популяризира, тъй като ние в България имаме световни шампиони. България може да се каже, че е шахматна страна. Мисля, че бихме могли да продължим тази традиция. Нашата главна идея и вярването ни е, че от тук може да се прави наука, която е конкурентна на световно ниво. Много е трудно да намериш лаборатория, в която в чужбина да ти разрешат да работиш на твои идеи. И аз наистина много бих се радвала повече хора да могат като мен тук да си избъдват мечтата, да работят на техни идеи. В същото време имам честта и удоволствието да се занимавам със студенти в Центъра за приложени изследвания и иновации, който бе открит в есента на миналата година и е част също от сградата на биологически факултет на Софийския университет. И го открихме и работиме заедно съвместно с колеги от факултета по химия и фармация, екипа на професор Денков и професор Чулакова. И в Центъра основната ми задача е да подпомагам идеите на студентите, които идват там, да бъда ментор при разработването на техните проекти. Приложната наука дава много голям смисъл. Да видиш ти как от хартия или от лаптопа минаваш през цялото проучване, накрая продукта ти е на пазара или помага на някой, е нещо, чувство, което не може да бъде заменено. И след 4 години в биологически факултет, лека по лека започнах вече да виждам къде са ми хоризонтите, какво мога да постигна. И тогава срещнах доктор Тропчева в упражнение по вторични метаболити. И забелязах просто един друг начин на преподаване, друг пламък в очите за науката, която прави тя.
аз успях да бъда и да работя в Институт Пастьор за няколко месеца, както и в Harvard Medical School при професор доктор Райна Фичорова. Другите лектори, нашите същи са с международен опит и всички искахме наистина да изградиме място, което е достойно за правене на наука и на приложени изследвания в България. Цялата идея за пробиотика, кардиопробиотика, дойде от екипа на Каси. И когато чухме за тази идея и за възможността да работим върху нея, с моя екип веднага скочихме на възможността, защото не искахме да разработим продукт за сърце. Защото и аз, и моя колега, и бащите ни страдат от сърдечни проблеми. Те първата партида от кардиопробиотик ми беше подарено първото блистерче. И това, което направих, беше да го дам веднага на баща ми, да го тества. Беше наистина много, много хубава година за мен. В момента голям фокус на целия екип тук в центъра е разработването на различни варианти на млечно-кисели бактерии, които да бъдат вложени като естествени биоконсерванти в различни храни. На този етап работиме над традиционен за България продукт като луканката и хумус, който също се опитваме да направим по начин, по който да избегнем влагането на всякакви химически консерванти. Като млад учен в България, за мен най-важното е да остана тук. Колкото повече млади учени останат в България, толкова по-красиво ще става и толкова по-голямо поле за изява ще има за следващите и ще даде по-голяма надежда на следващите поколения, които са след нас. Прощавайте, на къде е плащ ли пите? Ами това е! Черно море е място, където съм се научила да карам сърф. Място, което за мен е като дом. Работя, забавлявам се и уча децата как да карат сърф. Със сигурност не мога без него. Морето е нещо, което ми дава супер много хармония. Балансираме и определено ми дава една свобода, която не мога никъде другаде да намеря. Това предизвикателство всъщност е доста дълго време мислихме за него, какво да бъде и как точно. То е нещо, което в годините между нашите две семейства на Йоан и моето се е говорило, но най-накрая ние двамата успяхме да го осъществим. И реално искахме обаче това предизвикателство да не е просто със спортна насоченост, а определено да засегне проблема, който нас ни тормози всеки ден. Примерно, докато караме уиндсърф, се движим с една сравнително висока скорост, 30-40 км в час. И когато минеш през някакъв буклук, той се закача, отдолу има една перка на дъската. И когато се закачи буклук, тя просто дъската или рязко намаля скоростта, или спира напълно, ако е по-голям буклука. Взимайки си в кафето сламка или пластмасова бутилка за минерална вода или каквото и да е, реално ние трупаме. Ние имаме един отпечатък, който ставаме на тази планета. Чук, имаме ли? Може би най-невероятният момент беше, когато те решиха да преминат целия Бургаски залив сами, тъй като имахме проблем с лодката, която ги съпровождаше. Това е толкова е страшно и толкова е неописуемо. Никой не може да си представиш такова нещо. На 20 км да нямаш суша и да имаш само една дъска под себе си. Тази кауза, зад която заставаме Черно море, да е свободно от пластмаса, за нас представляваше просто един проблем, който ние виждахме през годините, нали, как се развива, и аз лично, бидейки толкова време във водата, до някъде се чувствам и като посланник, все едно, към хората на брега, които са, за да предадем как се чувства морето и какво то преживява, нали, всеки ден от нашата дейност. Една вътрешна промяна искаме да постигнем във всеки. Тази година събрахме около 2 тона отпадъци, заедно с доброволци около 100 броя доброволеца, 100 души в рамките на 3 почиствания.
Най-често отпадъците са пластмасови и също така цигарени фасове. Това е едно от много токсичните отпадъци, които човек постоянно генерира. Успях да прекося цялото това разстояние, наистина водена от една цел и бях изключително фокусирана върху крайната цел, която всъщност се оказа първа стъпка към нещо още по-голямо. Продължаваме с отличаването на всички тези будителски начинания. Мисля, отново се развълнувахте и ги оценихте. Каня сега на сцената един голям наш приятел, професор Огнян Герджиков. Много отговорен член на журито, запален фен на операта. Той беше, може би, така, човека, на когото много дължим изключителната подкрепа към номинацията на маестро Пламен Карталов, но всички будители всъщност, не само той, всички, които бяха в този блок от видеа, моля да дойдат тук на сцената маестро Карталов, Иляна и Йоан, Роси Тропчева и Нургил Салимова. Преди доста години един много известен разследва журналист ми зашливи през лицето с фразата: добрата новина не е новина. И затова не трябва да се учудваме, че нашите медии изобилстват от катастрофи, убийства, изнасилвания, грабежи и подобни черни, мрачни, криминални хроники. И затова е толкова по-добре, че има хора като Ива Дойчинова, като господин Врабевски, които обръщат внимание на доброто, на будителството. И затова съм толкова щастлив, че съм част от този екип, за да можем да показваме на хората, че има такива будители в днешно време и с такива будители България ще пребъде. Това е Иляна, сте вие? Да. За когото много се радвам, че мога да... Това е прекрасно да ви поздравя. Аз също играя шах, но не като вас. Това е Росица Топчева. Заповядайте да си живе играя. Един до друг са застанали, не знам, много впечатляваща двойка са Нургил и маестро Пламен Карталов. Много красива двойка сте. Кой ще започне с възможността за няколко думички на микрофон? Хайде, най-малката, 16-годишната Нургил. Добър вечер. Първо искам да кажа честит празник на всички. За мен е изключително чест да съм тук сред хора, които се стремят към по-доброто и дават нещо на България. Също така искам да благодаря на всички, които ме подкрепят и са ме подкрепили. Това е. Мерси. Маестро Карталов, заповядайте. Честит празник на всички. Всяка епоха има своите велики примери на революционен будителски подтик, че съществуваш. В нашето съвремие, времето подложи на изпитание хората на духа и хората на изкуството. Никога не съм мечтал да бъда на тази сцена, на най-престижната културна сцена на Националния дворец на културата,
организирана от Христо Ботев, Българско национално радио и Българската национална телевизия. Благодарен съм за това, че съм между вас, че научих толкова много от толкова ценни примери на нашето съвремие. Това, което мога да кажа, е, че винаги съм се старал да увличам хората и да ги водя към един културен подтик на откривателство и на съизмеримост с онези велики европейски наистина примери, с които България не е далеч. Тя се родее и може да бъде в много, много пъти по-добра от това, което ние имаме като уроци от историята. Благодаря ви. Доктор Росица Тропчева. Здравейте на всички. Честит празник на всички мои преподаватели и въобще на всички учители и преподаватели. На този хубав празник съм изключително щастлива да бъда тук. Искам да благодаря на организаторите и журито на това събитие. Тъй като благодарение на тази номинация имах удоволствието и честа да покажа какво се случва в Центъра за приложени изследвания и иновации. Искам да благодаря на всички, които застанаха за тази кауза, тъй като докато го строяхме, се включиха изключително много други българи, които са достойни да бъдат на тази сцена. Изключително талантливи българи от чужбина и в България, строители, архитекти, компании, които ни помогнаха да организираме лабораторията, въобще залата за лекции, всички като разбраха каква е каузата, се включиха. Така че искам да благодаря на всички, включително на лекторите ни, международните, които отделят от времето си, идват да преподават на студентите там безвъзмездно. И съм изключително наистина щастлива и горда с мястото, което създадохме. Надявам се да продължа по същия начин, включително и за част от студентите ни, които са тук в момента в залата, за тях го правиме. За пръв път има място, което има и лекционна зала и лаборатория, в която могат да се пробват приложни изследвания. Така че благодаря ви за номинацията и чрез нея, че успяхме да покажем какво правиме. И честит празник отново на всички и успех на каузите на всички номинирани. Илияна Иоан. Добър вечер на всички. За нас е истинска чест да бъдем сред вас. И честит празник. Всеки един от вас, които сте тук, заслужавате наистина да бъдете на тази сцена. И всички, които подкрепят каузите, които видяхме, тези 10 наистина невероятни номинации, всички заслужават да бъдат тук на тази сцена. Това, което нас с Йо най-много ни вдъхновява, това е природата. Там, откъдето всички ние сме тръгнали и всъщност откъдето сме произлезли, не откъдето сме тръгнали. Ние сме част от природата и като такива сме същества, които имаме отговорност към нея. Нашата кауза е да пазим морето чисто. Това е място, което за нас ни дава истинска свобода. Но водата е извор на живот и тя е важна за нашето здраве. Здравето на всеки един от нас и на нашите деца. Затова приканваме всички да пазим морето чисто и средата, в която живеем. Изключително сме благодарни и сега давам думата на Йо, който също иска да сподели. Здравейте от мен. Следвайки мисълта на Или, аз ще споделя така една мисъл, която винаги стои като фон, правейки всички тези каузи, почистване и така нататък. И това е един природен принцип, който всички носим в нас. И така като се замислим, нашите тела, те са вкупност от единици клетки, които всяка една клетка си върши работата заедно с клетката до нея и по този начин нашият организъм успява да е в неговата си цялост. И в този ред на мисли, работата на всеки един от нас е също толкова важна, за да може всичко да продължи да се случва така все по-добре и по-добре, да живеем в един по-хубав свят. И просто го виждам, нали, в целият панел от номинации. Така, този принцип наистина прелива в всякакви нива. Това е така моята мисъл, която исках да предам. Прекрасна мисъл, прекрасно изразена. Благодаря много. Още мъничко остава до това да разберем
при кого ще отида великолепната скулптура на Александър Пройнов, който е тук сред нас. Аз много му благодаря, защото обикновено в самота и творческо вдъхновение вае някъде своите шедьоври. Но преди това, изпълнение на хор Ваня Монева, нека да кажа, че и вие сте будители тази вечер. Изключителни сте. Бре Петрунко, обработка на Красимир Кюркчийски. Яна луна мамила, гу-гу-гу-игу, гу-гу-теле галабей, яна луна мамила, гу-гу-гу-игу, гу-гу-теле галабей, яна луна мамила, малоймо, гу-гу-теле галабей, наши гаго мамила, гу-гу-теле галабей, наши гаго мамила, гу-гу-теле галабей, най-най-дойте, бунде, йоро, гу-гу-теле галабей, надо я фулите, гу-гу-йо. Дойде сега и моментът, наистина, в който на мен се пада да кажа кой е будителят на 2019 година, получил най-много гласове в платформата на Българското национално радио. И това е Никола Рахнев, основателят на Гората БГ, с над 33% от гласовете, или както сами разбирате, проста математика, повече от една трета от гласовете. И любезно каня тук, за да връчи наградата, изпълняващия длъжността генерален директор на Българското национално радио, господин Антон Митов. И разбира се, Светлана Танасова от Детския радиохор. Моля, заповядайте. Красива госпожице, заповядайте. Решихме, че най-достойният връчваш на такава прекрасна кауза, насочена към малките деца, защото зная, Никола, че голяма част от хората, които засаждат дървета по време на акциите на Гората БГ, са деца. И нека вашите дървета да растат с тези деца, те да ги гледат, да се научат да ги пазят и да ги съдят. Станислава, много ти благодаря, че прие тази покана. Точно твоите ръце да връчат наградата Аз, Буки, Веди, Знание на Александър Пройнов, на Никола. Още веднъж изключително много благодаря за тази чест. Искам няколко неща да кажа. Първото е, че тази награда не е за мен. Тази награда отново е за всички хора, които направиха тази инициатива възможна. За мен е истинско удоволствие, че мога да бъда инструмент и мога да служа на хората, за да можем заедно да направим това добро. И понеже засегнахме темата за децата, ще кажа и две неща, които предстоят, и две неща, които правим сега тази есен, освен всичко останало, което засаждаме, масови събития, стотици хора. Подаряваме 90 000 комплекта за отглеждане на собствено дърво на децата от цяла България. 265 общини са ни партньори. След около 5-6 дни започваме изпращането и интересът е огромен. Бяхме обявили първоначално 50 000, но ги увеличихме на 90 000, защото всяко българско дете заслужава да има възможността да отгледа дърво. Мисля, че всички сме съгласни по тая тема. Ще използвам възможността да кажа, че правим още нещо, което е много хубаво. Предстои ни да подарим 100 000 медоносни дръвчета на пчелари в цяла България в подкрепа на пчелите. Браво! Отново тази есен. Пролетта продължаваме. Пролетта продължаваме още по-мащабно. Инициативата ни е абсолютно чиста. Ние абсолютно всички сме доброволци. Финансира се само с лични средства, с дарения и най-вече с много ентусиазъм, добрина, енергия и труд, който влагаме. Благодаря от сърце на всички. Прекрасно е да съм с вас.
Антон Митов. Един прекрасен млад човек, 1 милион дървета, гората БГ. Да. Аз може би трябва да обобща нещо. Единственото нещо, което бих искал да добавя след тези великолепни неща, които казахте вие тази вечер, че изпуснахме нещо много важно. Човечеството, откакто съществува, си задава един въпрос. Какво ще ядем? За киселата бактерия в българската луканка ме развълнува силно. И наред с всичко това искам да кажа, че това, което видях тази вечер, е нещо много прекрасно. Българското начало, това е най-патриотичният празник в България за мен, водителския. И има някаква връзка това, което исках от тебе да кажа за гората БГ. При няколко дена се направи белодробна трансплантация в България, първата белодробна трансплантация на професор Спасов, мисля, че се казваше човека. Това е нещо уникално, но тези хора трябва да живеят някъде, където има въздух. Това са хората, които дават този въздух. Гората.бг. Благодаря ви. Това беше церемония Водител на годината 2019. Моля всички водители, заедно с техните грамоти, да отидем този път на голямата сцена за една финална снимка, окрилен от аплодисментите, не още, като се съберем, за да могат фотографите да ни се насладят. Заповядайте! Много ви благодарим. Надяваме се през 2020 година отново да ви развълнуваме, да ви сплотим и тези хора, които днес виждаме тук, също така им казваме винаги едно и също нещо. Водителството не е звание, награда за една година, то се носи цял живот. Така че внимавайте. От тук нататък вие нямате друг избор, освен да бъдете водители.